така изключително важна тема за целият туристически бранш, не само за морските градове, не само за това съм поканил и Панов, който е председател на Сдружението на общините, водещи хора в тази сфера, тъй като ние продължаваме да мислим отговорно, въпреки мотаянето на президента, създаването на мандатите, не знам какво чака, но времето си лети, мина един месец от изборите и дойде 1 май. Хотелите, ресторантите, нощните заведения, туроператорските фирми искат да знаят как ще мине този сезон. Очакват го, защото това е вече излизането на държавата от кризата. Така че, с по няколко думи, утре на Министерски съвет ще приемем като точка удължаване на пандемичната обстановка, за да могат да важат всички мерки. И ще изкоментираме сега с вас какви мерки предлагаме и как да бъдат описани в заповедта, за да имаме съгласие и да е това, което и трябва. Слушам те, Мариана. Уважаеми господин премиер, уважаеми кметове, уважаеми колеги от бранша, уважаеми професор Ангелов, в готовност сме да започнем летния туристически сезон. Министерството на туризма прие единни правила, които ще важат за всички места за хранене, настаняване, за всички заведения. В това число предложението на Министерството на туризма за начините на влизане в страната и практиките, които проучихме, са съгласувани с здравните власти, с Министерството на здравеопазването. Аз изключително много благодаря на професор доктор Костадин Ангелов за изключителния диалог, който ние имаме с него 24/7, така че сме в готовност да представиме протокола за влизане в страната и той ще бъде съгласуван с здравните власти и с главния здравен държавен инспектор. Слушам там. Господин премиер, а това, което искам да кажа, че ние проведохме преди повече от месец и половина, мисля, че беше срещата с вас, на която поехме два ангажимента. Първият ангажимент беше от началото на месец май най-късно да направим правила за влизане в страната, такива, че да бъдат конкурентни на съседните наши държави, с оглед първо да спасим българския туризъм и да тази година да имаме един по-добър сезон, който да бъде добре за цялата държава. В тази връзка от утре ще пуснем заповед, след като удължим извънредната епидемична обстановка, в страната да се влиза по три възможни начина. Първият начин е с вакцинационен сертификат, откъдето да е видно, че вакцинацията е завършена за всички държави по света, с ваксина, която да е призната от Световната здравна организация. Това означава, това са ваксините от Европейския съюз, китайската ваксина, руската ваксина и така нататък. Ако тя е призната от СЗО, ние ще признаем тази ваксина. Вторият начин е влизане с отрицателен PCR тест, влизане с антигенен тест. Като антигенните тестове има списък на Европейския съюз, които са сертифицирани и признати от определени фирми-производители, които са с най-висока надежност, специфичност и чувствителност. И третият възможен начин за влизане в страната е с документ за преболедуване през последните 6 месеца. Вторият ангажимент, който поехме към туристическия бранш, беше от началото на месец май да стартираме вакцинацията на всички, които работят в сферата на туризма, които бъдат подадени по списък, който е в Министерство на туризма. Вече стартирахме с представители в област Варна, подготвяме област Бургас, така че всички, които са подали заявление да бъдат вакцинирани, ще бъдат вакцинирани от началото на месец май, за да може спокойно да работят в хотелите и по Черноморието и в страната. Така че всички ангажименти, които поехме към туризма, сме ги изпълнили и аз се надявам наистина хората, които идват в страната, да се чувстват добре и безопасно, тъй като ние сме направили всичко необходимо от страна на медицината за тях. Благодаря. Професор Рачев, чест е за нас да си тук. Аз благодаря за тази среща. Не само като метеоролог. Повече от 30 години съм в бранша и много се радвам, че има ясна визия.
визията, която предопределя и фактически лимитира нашият бизнес. Ясни правила и как се влиза в България, ясни правила на българските граждани, които имат възможност да пътуват в чужбина, как ще се прибират. И сега в момента, доколкото е възможно това нещо, трябва една тотална реклама с цялата мощ, която притежава държавата, всички да разберат, че ние сме безопасна дестинация, че имаме ясни правила и всеки, който желая да посети нашата страна, е добре дошъл, спазвайки тези условия. До лошо е времето, в което попаднахме, едно такова безвремие, което не е добро, но сега всеки един момент е изключително важен да достигне не само до нашите съседи, понеже ние с госпожа Никола сме се говорили, че и балканските страни да разберат за нас, пак е добре. Цяла Европа и целия свят, и това, което предлага господин министър, е много добре. Ясни правила, които при всички положения ще доведат до туристи. А тези туристи ще остават парите в края на краищата, ще остават тук при нас. И до година ще го очакваме от нас. Ти представиш ли си, професора, днеска да обявиме като нашите съседи в Гърция и Турция, 3 седмици, забрана да излизат от къщи. За Турция е страшно това нещо. За момент си представете. Понеже българите не обичаме да оценяваме това, което имаме, това, което е направено. Това, че само вчера имаме 130-140 хиляди дошли ваксини. И това са най-малките количества в следващите седмици. Затова сме поели този твърд ангажимент. Не само докторите, не само медицинските лица, учителите, армията, службите за сигурност, правораздавателните органи, но и туристическия бранш, и вече сме започнали вакциниране. Така че в рамките на няколко седмици това ще се направи. Но само даваме така елементарен пример. На фона на, казвам, на съседите. Аз мисля, че това, че и Руското министерство на туризма награди нашия вице-премьер, също е един добър знак, защото и в тежкия момент на противопоставяне в региона заради Украина имаме шанс да привлечем и повече туристи. Да, ние ми искаме шпионите, но туристите са им добре дошли и ние ще направим всичко възможно те да се чувстват прекрасно в България. Така че това са две различни неща и ако е необходимо, ще проведа и телефонен разговор. А иначе ние действаме, професор, отговорно. И затова и правим нещата среща. Затова искам да съгласуваме мерките и какво е необходимо при излизане от България и какво е необходимо при влизане в България. Така че българският граждан, който отива в Гърция или отива където и да е, от българите за радост за 4 години доходите се повишиха над 50%. И щом искат толкова да пътуват, нали, човек без пари не пътува. 60 милиарда, доколко се изпълнявам. Над 100 милиарда са банките. Да, прибрани. Така, но виждате, стотици хиляди искат да пътуват. Ако искаха 2, 3, 200, да кажа. Но това е пък хубаво, защото отиват, виждат, връщат се с впечатление, това е прекрасно, а пък от другите държави идват България. Те пътуват в собствената си държава. Българският турист е перфектен турист и познава и пътува. И на планина, и на море. Къде ли не? Този познавателен туризъм е изключително развит. Затова акцентираме сега на морски, защото излизам от зимния, но селски туризъм, църковния туризъм, всички трябва да се направи необходимото да се вакцинират, за да дадем възможност на бранша, защото той е най-пострадан. Другия бизнес в огромната си част работи, подкрепяхме ги с мерки, вас подкрепяхме, но само да задържите работниците, само да работите, голяма работа в момента. Но, благодаря ти, професоре. Друг, кой ще вземе това? Само да допълна нещо, господин премьер. По повод това, което каза професор Рачев, по отношение на рекламата, ние стартираме кампания за лято безопасно 2021. В момента всичко е заредено в социалните канали, включително и на нашите съседи на балканските страни, на приоритетните пазари. Видеото вече е достъпно, то беше разпространено и през нашите телевизии, така че имаме агресивна реклама. Тази реклама помогна и за това ние имаме един успешен зимен сезон и въпреки пандемията ние имахме и гости от нашите съседи, от балканските страни, които
посетиха нашите зимни курорти. И видяхте, че зимният ни туризъм работи на макс. Единствен в Европа и в региона. И то с много правилно движение по мерките. И за радост виждате, данните са ни такива, че в пандемията сме по-добри от съседите с локдаун. Това е факт. По няколко думи, просто да знам, че утре това, което ще приемем, е това, което трябва. Господин премиер, аз съм Бранимир Миланов, заместник-председател на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация. Господин вицепремиер, господин здравен министър, уважаеми кметове и колеги. Аз просто съм възхитен от това, което чух сега, защото всичко това, което сме си говорили, че трябва да се случи, виждам, че вече е факт. За нас е от изключително важно значение да има лесен достъп на туристите, които посещават нашата страна, независимо къде. Сега сме наистина пред летен сезон и това е изключително важно да се знае по какъв начин и как могат да влизат нашите туристи. Това, което се каза също така и от господин Рачев, и от вице-премиера госпожа Николова, да, наистина трябва да имаме реклама, трябва да се знае, че това е така, защото нашата конкуренция просто го прави вече така доста усилено, макар че така ние сме наясно защо и как го прави. Приветствам вашите решения и дано да се надяваме на един така, за едно начало на един добър сезон. Няма да бъде сигурно най-успешен или много успешен, но нека да бъде едно начало на възраждане. Професор, казва, че и септември е фантастичен за море. Абсолютно, разбира се. Нали така? Така че... Затова казвам, да се надяваме на едно начало на възраждане на това, което... Благодаря ти, заповядай. Да. Аз се казвам Румен Драганов и съм тук в качеството на председател на Конфедерацията на българския туристически бизнес. Също така съм директор на Института за анализи и прогнози в туризма към УНИБИТ, към Университета по библиотекознание и информационни технологии. И това, което мога да ви кажа, господин премиер, това, че работата ни с вице-премиера госпожа Мариана Николова и министър на здравеопазването професор Ангелов започна много успешно още през март, когато ви обявихте, че давате хоризонт от повече от 4 седмици, че туризма ще започне да работи от 1 май. За туризма е много важно да има хоризонт минимум 4 седмици, за това да може да планира своите програми, своите пътувания. И това, което сега се случва с заповедта, която очаквам утре да бъде разписана, фактически... Мога да изнасила и днеска да издадеме, но след като сме се разбрали... Не е спешно. Нека да си е сряла... Не е спешно. Аргументите на министър Ангелов са много добри. Нали, че първо трябва да бъде увеличен срока, нали, и след това трябва да бъде издадена заповедта, така че ние сме напълно съгласни с него и като експерт, и като добре познаваш обстановката. Заповедта е достатъчно широка и обхватна. Както виждаме, тя не конкретизира определени пазари или страни. Се отнася за целия свят, за всички, които са вакцинирани, което автоматически означава отрояване на туристи от Израел, удвояване на туристи от Великобритания, удвояване на туристи от Европейския съюз и Русия, спрямо миналата година. Тоест ние вече, ако говорим с числа, ако миналата година за периода май-декември сме имали около 4 милиона и 300 хиляди чужденци, които са влезли в страната, ние вече планираме над 9 милиона да влезнат до края на годината в страната, което след себе си води и огромен икономически ефект. Тоест ние ще продължим да се движим с около 20% по-малко от 2018 година, но това сега ни дава един шанс, хоризонт, нали, който дай Боже, нали, нещата да бъдат нормални, разбира се, но това е един много добър отговор, едно много добро послание и към бизнеса в Европа и света, т.е. към туроператорите, които вече могат да планират своите пътувания към България с чартерни полети на тази база, към индивидуалните туристи, които, разбира се, ще идват за културен туризъм, градска историческа среда, за морски рекреативен туризъм, за бално, спа, уелнес, младежки, екстремен, всички видове туризъм, винен туризъм. Но също така това ни дава и една яснота към правителствата. Вие вече спокойно може да говорите с министър-председателите на страните от Европейския съюз, с Борис Джонсън, дали, който много внимателно следи какво се случва в България, тъй като България трябва да влезне в зелената карта на Великобритания. А тя може да влезне тогава, когато ние кажем ясните правила.
Вие сте вакцинирани, в Великобритания има вече над 25 милиона вакцинирани, всички те могат да влезат свободно. С общоорската вакцина. С тяхната и любима. Няма проблеми, нали? Но в България има и това проблем. Това е тяхната любима вакцина и те са изненадани, че някой въобще оспорва най-добрата вакцина според тях, тъй като тя е най-добрата като цена, качество и като ефект. И цялата тази конкурентна борба... Имаме над 130 хиляди на склад. Ами ние сме богата държава. Ама като не искат хората, ние веднага минахме на скъпите Pfizer, Janssen и така нататък. Какво да правим? Ние сме уникална държава, в която може да има граждани, които да преценяват дали искат или не искат и да махат с ръка нещо, което им се дава без пари. Значи това е уникално като държава. Но това, което сега стана за зелените... Значи, какво ще направят по форумите сега? Не, дай, просто. Добре. Не обичат да ги критикуваш. Не, нека да правят каквото искат, но това е факта. Значи, и като мерки, и тук трябва да ви благодарим на правителството, на министрите, че като мерки България имаше доста по-гъвкава политика от конкуренцията. Гърците ни завиждаха за това, което правихме миналата година. И фактически това, което имаме, че ние нямаме нито един туристически комплекс, който да бъде афектиран с коронавирус, нямаме нито едно гнездо на заболяване. Каква по-голяма реклама от това? Гърция при всичките мерки, антигенни тестове, PCR тестове, мерена температура, случайен подбор, нали, за тест. Гърция имаше гнезда, огнища, заболявания и много по-големи проблеми от проблемите, които имаше България. Значи България, поради каква причина може беше само една скоба да направя. България има нула нелегална миграция. За да си обясниш някой реално. Защото и това забравихме българи. Нека да отидат да видят Гърция нелегалните мигранти. Колко са, как се движат и откъде се пренася. България нула. Защото сме се справили добре. А освен това, като реклама, знаеш, света стана много личен. В момента, примерно, сърбите, като говорим за Сърбия, казваме би Вучич какво направил, Мицотакис какво направил, Бойко какво направил, Тайпи Ердоган какво направил, Путин какво направил, нали, за региона, за туризма. Ние всеки ден си гледаме, аз първата ми сводка сутрин от Ангелов е какво правят съседите, румънците колко са, какви са, какво става там. И като си гледаме резултатите, се дава за пример. Само България не затвори църкви, манастири, си проведе всички обреди. И джамии не затворих. И сега на Великден, но много съм благодарен на синода на владиците. Те спазват перфектно всички препоръки и мерки в църквите и манастирите. И затова пак и на Великден ще е отворено всичко. Даже и на футболистите вчера гледам Гонзо с маска. Значи, може. И вижте, ние сега около Великден очакваме около 200 000 пътувания на българи тук този уикенд. До първата десетдневка около 500 000 ще бъдат пътуванията. И вие ще ги видите на магистралата. Оф! Спомнете си само, асфалт на сега дебе човек. Стигаме! Магистралата стана тясна. И мога да ви кажа, че през август месец... До Пловдив е едно цариградско караш. Август месец вие ще видите едно голямо задръстване, нали, на магистралата, тъй като ще има към 280 000 пътувания, уикендови, и те ще бъдат към морето. И тогава магистралата е тясна. Аз го наблюдавам по разхода на горивата. Разхода на горивата се дигна много. Това означава, че хората карат, пътуват, движат се. Господин, и това е разлика между затворения вкъщи и отворена. Това на нас е страховити щети на икономиките на държавите. Вие просто, аз се чуда на тази безотговорност в България. Добре, казвам няколко думи, за с което работната среща приключва. Утре, живот и здраве с тези две точки, така както сме се разбрали точно, ще бъдат приети на Министерски съвет. Без да ви ангажирам изобщо като лица, радвам се, че го видях Слави жив, здрав, с готовност да управлява. Някога при абсолютно мнозинство. Такова никой никога няма да има. Но му предлагам, понеже говорим се за Гърция. В Гърция избирателната система е такава, че първата партия може да е всяка, не се знае, при едни избори,
получава 50, мисля, че депутати допълнително. Да. И тогава вече тя става достатъчна да може да поеме политическата отговорност. Вместо сега, както професор Герджиков каза, да се опитват да сготвят някаква манджа и да променят правилата в последния момент, и то за президентските избори. Нас не ни притеснява това. Но по-важното е, че резултатите ще са сходни. Дори да приеме теоретично. Славия първи. Не ни иска нас. Трябва със същите тези партии. Те ще са в парламент. С един, с двама, с пет, повече, по-малко депутати. Но ще влезат и патриотите вече. Тогава пак ли ще кажеме, ами, докът не ми дадете цялата власт еднолично да ви управлявам, пак на избори. И какво лошо да отиеме на Ризо? И 50-60 милиона. Толкова сме дали за туроператорските фирми. Малко ли са? В условия на криза. 150-60 милиона похарчихме за тези избори. И все едно, вече не сме ги правили при тази държава, която харчи 200 милиона за 3 месеца само за избори и след това ще похарчи още толкова за президентски избори. Тя или е много богата държава, или разхищението на парите на данъкоплатеца могат да са в пълен обем. Както виждате, те се занимават само с едно нещо. Избирателния кодекс и как да прикарат съдиите да се отчитат на депутатите. После се обиждат адвокатите, съм казал. Напротив, аз уважавам адвокатската гилдия, но в момента аз говоря за адвокатите в парламента. Така че, хубаво е сега, явно, президента, колкото и да се мотае, а той се мотае само поради една тема, да си смени правилата, изборните, за президентските избори. Това е ангажиментът, който явно са поели към него. Те нямат отговорност никаква и затова така ще действат. Напомням само, че преди 5 години ГЕРБ беше отново управляваше и той спечели при старите правила с мнозинство и си стана президент. Защо трябва да се променят правилата? Да не са поели някакви ангажименти към ДПС при безразборното отваряне на урни в чужбина под някакъв миловиден повод. Така че има много какво да им говориме. Съжалявам, че те не отчитат, не се срещат с браншовете, с това, което хората очакват. И ако няма кой да отиде да защитава тези планове в Брюксел, достатъчно авторитетно, както ние до сега, професора, изхода го знам. Два пъти спират всички еврофонда. Те много внимателно четат изказванията, които правят за тях. Брюкселски чиновници, брюкселски такива. Нали? Те четат. Защото Европейския съюз е най-доброто място за живеене. Той не е случайно най-богат. Защото най-умни хора го управляват. Те могат да забавят, но не забравят. И аз съм им благодарен, че дори и да водим тази среща, ако нямахме тази масирана вакцинация, си реч за България да дадат най-много ваксини. Извинявайте, ще трябва да мигам. Нека ми няма. Само, че те застанаха зад България, за което горещо им благодаря. И пожелавам, разбира се, успех. Благодаря на вас. Можеше хората да са недоволни. И действаме утре. И дай Боже, по-бързо да ни изчегъртат. Стана един месец вече, не мога да си тръгнем. Знаеш, какво трудно.